Обичам лятото. Хапвам лека храна, спортувам редовно, перча се на плажа. Е, не чак толкова. Но стига, ще направя това лято още по-хубаво. С повече движение, добра храна и вкусна Активия всеки ден. Само Активия съдържа бифидосакти регуларис, който достига до чревната флора. Започни да се чувстваш добре отвътре и това ще се пролечи отвън. Активия. Самочувствието идва отвътре.